нещастно време. Здрасти. Един празен фиш за 6,49, моля. Благодаря. И един лотариен билет в 5 лева. Явно много ти се ще да спечелиш този път, що ми билет вземаш. Да не би да са те отклонили? Глупости просто. Ама ти защо ми задаваш такива въпроси? Все да му хванеш края. Той човек да не те попита нещо. Настръхнала си като котка върху горещо на Марина епохи. Мога да си изтъркам билет на спокойствие. Ще търка ли? Кой те е спрял? Можеш хем да търкаш, хем да ми разкажеш някоя друга клюка. Как е оня хубавичкият доктор от хирургията, а? Не идва отдавна. Сигурно да е зарязал, като разбрал толкова си скучна. Не да прекаляваш. Не си пъхай носа в чужите работи. И не ме е зарязал и не съм скучна. Аз го зарязах. Значи е свободен. О, добре. Оставям те. Търкай. Търкай, де. Какво ме гледаш? Не ползвам парфюм. Алергична съм. Да, бе. Парфюмото е куче се... Ще го насъскам срещу тебе. Внимавай. Знаеш ли колко е злобно? Я ми давай 2 фиша за 6,49 и 3 лотарийни билета от 5 лева. На. Айде, не ми се тук. Ама иди. Там на оная крайната маса, че ще се задуши от парфюмът. Хайде, де. Няма ли да търкаш? Днес не. Ако щеш. Добър вечер. Един фиш за 6,49, моля. Както винаги, без да й отивчила. Айде. По-бързо, че след малко ще затварям. Сетихте се кога да ми пускате токи. Цял ден дремете и като стане 6 часа вечерта в неделя ми се свипвате една цяла сурия. Ама после. Вратата се затръшва в течение. Дано не е заяла, че пусто да остане. Не мога да отворя. А сега как ще излезем? Ще се обадя на 112 и ще съобщя, че бедстваме. Просто супер! Нямам обхват! Чакай, аз ще погледна. И аз нямам. Но би трябвало да можем да се обадим на спешния телефон и без обхват. Обаждането не може да бъде осъществено. И аз нямам покритие, но ще опитам да... Обаждането да може да бъде осъществено. Ама ние какво очакваме? Живеем в България все пак. Айде, успокойте се, да ще се обада. Ей, гона, мой телефон. Ни причина от това
Нещата са яки. Ти знаеш ли, чудесничко, тази вечер ще спим на сухо. Страхотно. Сега оставай тока да угасне. Чакай. Поне още има ток. Буря, чудно как може все още да има ток. Да. Как ми се иска тока да угасне. Майко, нямам думи. Какво ще правим сега? Не можем да си тръгнем. Тук няма обхват, няма. Сбъдах се в нещо. Не съм нещо, а някой. Някой добре стай на страната, ще ме премажеш. Колко си изглеждаш клющава, пък ме размаза. Той на страна да не се задушиш от парфюма й. Аз не ползвам парфюм. Алергична съм. Като ви гледам, сте алергична към вода и съм. Извинете, че се набивам в претенциозния ви нос. Огромният ви гърбав нос. Ох, слава Богу, че пуснаха тока. Ама, наистина ли? Няма как да излезем от тук. Да виждаш друга врата. Това означава, че сме в капан. Ще отида да хлопам на вратата. Все някой ми добре ще ме чуе. Помощ! Това ужасно време, едва ли някой ще мине покрай този пункта. Дано скоро бурята премине. Защо точно в неделя? Човек си прави планове, а то... Разкажи на Господа плановете си, че да го разсмееш. Много смешно. Човек да не се надява какви мисли могат да се излеят от парфюмирания ти мозък. Абе, ти не разбра ли? Аз не ползвам парфюм. Алергична съм. Поне дано има туалетна. Има, разбира се. Слава Богу. Има, ама външна. Много смешно. Чак ти окапа бритона. Тай на една кофа. Не ще ползваме за туалетна. Това е едно парче от крашената капак. Не, хич не си помисли. Не може. Оф, ма не дей тука направо. Си е мой. Си е мой точно. Поне ще сложим капак на туалет. Иначе ще се размириш и... Ма на мен не ми пречи. На вас не ви пречи, но на нас да. Стига ни вашия парфюм. Нали ви казах, че не ползвам парфюм? Алергична съм. Да, бе. Я чакай малко. И да не би да ми намекваш, че мирише. Не. А? Не. Ти ухаеш на розово масло. Бива. Ама граня съм. Ох, престанете! Като се карате, правите ситуацията още по-непоносима. Нека да се успокоим и да си поговорим, например. Пусто да остане. Поне телевизия да можеше да гледаме. За какво да се говорим? Ние почти не се познаваме. А ти какво предлагаш? Да прекараме времето в мълчание, докато се появи обхват? Да си мълчим и да се гледаме тъпо? Добре, да само се успокоим. Да говорим. Кой ще започне пръв? Ти ще започнеш първо, щом даваш тази идея? Ами добре, аз ще започна. Казвам се Диана Казакова и съм на... Да! Чакай малко. Аз предлагам да отговаряме на едни и същи въпроси, за да бъде по-интересно. Иначе един ще каже повече, а друг по-малко. За да не изпуснеш края. Такава
Стопанска академия Димитър Ценов, втори семестър магистратура. Майко! Маскът ви знам колко учите. Пуска, щото с тези знания, дето ги имаш, никой няма да те вземе на работа. Не ти лошо, ма. Ай, за да запишеш магистратура, моето детенци, няма как да си бедна. Защо трябва да съм бедна, за да пускам тото? Това е право на всеки, без значение дали е богат или беден. И колко уча не е твой проблем. А че и да е! Нали един ден не и такива нюки като тебе ще ни управляват. Моля ви, нека да се изслушваме. Дайте възможност на Диана да отговори защо пускат тото. Ясно е за всички, че искам да спечеля джакпота. Има си хас. Да, ако някой от вас каже друго, със сигурност ще излъже. Преди 5 години се наложи да изтегля студентски заем, за да следвам. В този малък град трудно се намира работа, а трябва да изплатя някак заема си. Искам да си купя жилище, кола. Добре, де. А другите пари какво ще ги правиш? Джакпот е 8 милиона! Ами, не знае. Може би ще даря на болни деца или на някой манастир. И ще си харча. Дали парите са за това, за да се харчат? Твоите родители не са ли плащали обучението ти, че се наложила да теглиш заем? Аз нямам родители. Починаха от COVID преди 2 години. Но и преди да починат бе невъзможно да плащат обучението ми, защото и двамата работиха за минимално. Съжалявам. Извини ме за глупавия въпрос. Няма проблем. Аз вече свикнах. Много глупа въпрос. Какво речи? Няма ли да се оправи тази телевизия най-накрая? Не, няма изглед. Запърдоса ли го ден? О, един телевизор не мога да оправи ти. Чупиш телевизора! Ей, как ти мога да го оправиш? О, Боже, Боже. Ей, че ми хрумна нещо. Ма вие знаете ли, че живота възнаграждава само тия деца болен бе? Знаете, вие нищо не знаете. И аз стига си трънка. Много ти знае устата. Че зная. Бре, какви мозъци ръсиш. Да не ги изравят някой контейнер за бъклък. Много смешно. Нека да не си задавиш някоя кюфте. Хайде стига, престанете! Съжалявам за загубата ти, Диана, но животът продължава. Не се предавай и се мечтите си и бъди смела. Намерило се кой да дава съвети. Ти със своя живот не можеш да се справиш, пък ръсиш мозъци. Какво знаеш, че за живота ми попухнала стара мома? Ох, не бива да се зама нивото ти. Колко ли да съм стара, като съм на 39? Да. Така ли? Аз си мисля, че сте поне на 50. Преснаха ли си го? Моля ви, нека да охладим страстите. Няма никакъв смисъл да спорим и да се караме. Напротив. И без друго ситуацията е доста неприятна. Напротив. Може ли аз да продължа? Не. Добре. Казвам се Катерина Мюлер и съм на 23 години. Живея в Свищов, но съм родена в Германия. Баща ми е германец. Работя като продавачка в магазин за дрехи втора употреба и това е. Няма друго. А защо си тук, а не там? Хората дават мило и драго да отидат, да работят и живеят в чужбина, а ти наистина не те разбирам. Ами тук съм, така са се стекли обстоятелствата. След като майка ми ме е родила, нещата между нея и баща ми не са вървели добре. Той е започнал да пие и тя не е издържала и се е тръгнала с мен. Била съм на 2 годинки, когато сме се върнали в Свищов при баба и дядо. Нямам много спомени от тогава, но може би така е по-добре. Та затова съм тук и... И я чакай малко. Ти там с очилата. Аз
Не, ти. Какво искаш да кажеш? С това, че всички давали мило и драго да отидат да живеят и работят в Германия. За кои хора говориш? Защото аз не искам да ходя никъде. Как кои? Ами всички, освен теб. Кой иска да седи в този изчезващ град, част от една несправедлива държава? Само в България е възможно пенсията на един пенсионер да е по-голяма от заплата на един работещ, а работещия да се надява на печалба от тотото. От 7 години съм медицинска сестра и всеки ден се моля броя на заразените с коронавирус да расте, за да продължи епидемичната обстановка, за да мога да вземам 1000 лева, дето държавата ни даваше. Дотам съм я докарала. Иначе, как се отседава 600 лева на месец? И той са ти много. Но съм решила вече да отида да работя като бял човек в Германия. То няма такъв, който да не иска да отиде в спокойна и уредена държава, вместо да отседа в тази джунгла България. Там и просеците са по-богати от нас. Да. И аз искам да отида в Германия. О, тъй ли? Всички искате, всички искате да отидете в Германия. Ей, тъй, наготово да ли? А нашата държавица не щете да оправите, защото ви мързи. То така всеки може, нали така, а? Наготово, насигурно, нахубаво, а? Научихте се все в лъскавите витрини на маловете да гледате и да викате. Искам! Маркови телефони и обувки! Маркови дрехи! Отвън с фасон, отвътре балон, че даже и комплексите ви вече са маркови. Да ти лошо, Вие искате, ама какво давате на тая държава? Мързили такива, а? Какво давате? Само слабите духом бягат от родината си. Силните остават тук и се борят всеки ден. О, я стига. Ти като си толкова сумна, що живееш в кашон? Що така искам? Мъкнеш се мърлява из улиците и ровиш по кофите. Да не мислиш, че от хубаво хората са тръгнали по чужбина. Тук какво да работят? С какво да издържат децата си? Няма човек, който да не обича родината си, но децата си 100 пъти повече ги обича. Да? Много ти разбира на тебе. Ти деца имаш ли, че знаеш? А? Тънса на Ака само. Ако беше по-слаба, щях да нарека сива мишка, защото те сивите мишки първи напускат потъващите кораби, ама ти не си слаба. Ти си едно пухкаво дебиланче. Да ти лошо, майко. Някой друг да иска да ходи в Германия? Аз не искам. Само да си посмяла па да поискаш. Майка ми е болна и трябва да я гледам. Ай, тук се чувствам добре. Градът е спокоен и тих. Ай, аз не искам много от живота. Че тогава защо пускаш тото? Ако спечелиш, какво ще направиш с парите? Много ми се иска да спечеля. С парите ще купя на мама къщичка с малко дворче, за да излиза и да диша чист въздух всеки ден и кучи. Ще я заведа на море, защото го е виждала само по телевизията. Без кученце. Ще купя нови дрехи. След това стига с това кученце. След това ще я заведа при най-добрите лекари. Старите я болят и сега не може да излиза никъде. Защото живеем в апартамента на баба и дядо на последния етаж. Асансьорът е повреден от години и мама е затворник. Ти поне имаш апартамент. Дай Боже, всеки му такава дъщеря. Много благородно от твоя страна, но можеш да дадеш майка си в старчески дом. Там ще я гледат добре. Сигурна съм, че тя ще те разбере. Все пак си млада и трябва да следваш мечтите си. А и в домовете за стари хора има медицински лица, които се грижат за възрастните. Те се грижат много добре за майка ти. Ой, извинявай. Я не ги слушай тия двете кокошки. И се замергай. Няма да пращаш майка си в старчески дом, защото тя те е
ти ще я гледаш. Да ти лошо, ма. Изобщо не е вярно, че домовете за възрастни хора се грижат добре. Така като ме гледаш, май на теб ти лошо. Така като ме гледаш, ти, на теб ти говоря, в очите ме гледай като ти говоря. Тук ще ме гледаш. Като ме гледаш, защо си мислиш, че съм клошарка? Не ми прави вятър, че ми студено. Моите синове, собствените ми синове, ме дадоха в частен старчески дом, след като ми взеха всичкото имущество. Там и за рамката на леглото са ме връзвали. За 70-те години, откакто ми има на този свят, не съм изживявала по-огромно унижение. Взеха всичките ми документи и пари. Една нощ не издържах. Изскочих през прозореца на моята стая. Добре, че беше на първия етаж. Знаех, че наблизо има гара, защото чувах тракането на металните колелета върху релсите. И така се добрах до гарата. Но понеже нямах пари за билет, не ти лош, ма. И пътувах в туалетната. Да ми кажа, не беше много лошо. И тъй от влак на влак е имена тук свища. Ама нали нямам апартамент? И ето вече 5 години великата професор Бърдарска, преподавател по счетоводство, живее в кашон. А сега вашите синове не ви ли издирват? Това е ужасно! Собствените ти деца, те искат да се отърват от теб. Но детенци се ме издирват. Но този мой статут ги устройва идеално. Знаеш ли, моите синове няколко пъти са минавали покрай мен. Каква погруса се четеше в очите. Големият ми дори ми хвърли 10 стотинки. Каква сума? Пък може и да са ме познали. Ама ето и картонено легло. Аз дето лежа в него, много ги устроих. Как може да има такива ужасни хора? Не всички домове за стари хора са такива, има и реномирани. Да, бе! Момиче! Дома е там, където са децата ти! Аз вече нямам деца. Сигурно твоите синове са ме следили и твоята проклетия. Много ми е интересно. За какво ще похарчиш парите, ако ги спечелиш? Няма да ти кажа! Сетих се. Ще направиш основен ремонт на кашона, в който живееш и ще му инсталираш душ. О, извинявай. Ей! Ей, кюфтет на 100! Вече ми е станало ясно защо си останала дебела, стара мома. Да ти лош, ма. Иначе съм решила парите да построя домове за възрастни хора. Някъде на прохлада. Например, ей, там, в Стара планина. А обави се да видиш, де. Добре. До всеки дом за възрастни хора ще построи такъв за сираци. Така, ние възрастните ще виждаме в тези бедни дечица нашите внучета. А те ще ни бъдем техните баба и дядо. Чадъра ми! После ще ти го върна. В такъв дом с удоволствие ще отида да живея, за да мога да обичам и да бъда обичана. Това е прекрасна идея, госпожо Цвета, вие сте гении. Никак не е лоша тази идея. Домовете за стари хора ще има нужда от медицински лица. А какво ще бъде заплащането? Хайде! Не сте хванали рибата, вече я сложихте в тигана. Че какво ме е лошо на човек да помечтае? А ти като си толкова критична, би ли ми казала
казала за какво ще похарчиш сумата, ако спечелиш, разбира се. Аз не пускам Тото. Никога. Това няма никакъв смисъл. Да, бе. Такива като вас се надявате да спечелите от Тотото, защото сами не можете да сбъднете мечтите си. Защото са по-големи вашите възможности. Ама такива глупости говориш. Явно не правиш разлика между желания и мечти. Желанията се менят с годините, но мечтите никога. Да, бе. Все ми е на ума, че професорката си е мечтала на младини да строи домове на стари хора и сираци. Като му се убие на човек проблема, тогава му търси решението. Аз също не съм съгласна, че желанията и мечтите са едно и също. Желанията се менят в зависимост от нуждите ни, а мечтите са устойчиви във времето. Имаш право. Затова има и разлика между изразите. Аз искам и мечтая за... И все пак, Милено, за какво ще похарчиш джакпота, ако го спечелиш? Няма да отговоря на този въпрос. Оставете ме на мира. Оставете я, тя няма мечти. Единственото, което я вълнува е да ви окажете зад гърба на хората. Ама това не е вярно. Няма хора без мечти. Човек е голям толкова, колкото са големи мечтите му. Извинявай. Тя тотаджийката и байстра ми си е голям. Престанете! Не е вярно, че нямам мечти. Че като имаш такива, сподели ги с нас, де. Ние обещаваме да не си смеем твърде много. Аз ти обещавам. Не обещавам. Стига да не бива така. Нищо няма. Каквото повикало, такова се е обадило. Престанете! Не е вярно, че нямам мечти. Не пускам Тото, защото това, за което мечтая, не може да се купи с пари. Да, на 52. И да, обичам да глугарствам. Личи си. Но все пак имам мечти. Вие искате да притежавате къщи и коли, да строите домове, все неща, които се нуждаят от пари. Но аз не мога да си купя другар в живота, нито пък дете. Вие не знаете как се прибира в празен дом, заглъхнал, мрачен, тъжен. Не знаете, нищо не знаете. Стана ли ви ясно сега, защо се ровиш чуждите животи? Защото си нямам свой. Милена, съжалявам. Те, явно си го заслужава. Много се очудвам. Една такава я гледаш, пак то вътре и сланината имало чувство. Госпожо професор, престани или ти отива на... На кое? Извинявай. На кашон ли? Всеки си носи кръста, его и кучето си го носа. Всеки си носи кръста в този живот. Моите момичи. Не ти лъжма. Аз моя, вие вашите. Кой каквото си надробил детице, той ще се работи. Осъзнавам го. Виждам така, как ми говориш с очи. Виждам. Улавям. Осъзнавам. Много добре осъзнавам, че това се отнася и за мен. Надробила съм си тая копаря да не ме понасят синовете ми и ще си я сърбам. Вечно пътувам по градовете, за да преподавам по различните университети. Лошо ли ти има? И те растяха без майка. Но не мога да променя времето, нито да го върна назад. И за това се примирих. Да, така е. Всеки си носи кръста в този живот. Змия. Но аз не искам да нося моя България. Ако спечеля от лотарията, ще искам да обиколя света с круизен кораб. И ще се установя в Германия. Там и 10 кръста мога да нося. Направо не е за вярване, докъде ни е докарала нашата държава.
да се надяваме на печалба от тотото. Вижте! Отстрани са побредата, слава Богу, понеже можем да гледаме телевизия. Колко е часа? 7 вечерта. Я бързо обърни на канал 1, че почва теглито. Къде ми пиша? Ти Да, взема. Ако спечеля от лотарията, ще се щеля печалбата с вас. Това е страхотна идея. Като семейство. Ами да, това е страхотна идея. Като разделим 8 милиона на 5, ще получим по 1 600 000 на човек. Така всеки ще спъдне мечтите си. А ти, Милена, ще можеш да си осиновиш дете. С толкова пари в банковата сметка едва ли ще получиш отказ. и кученци. Искам да ви призная нещо. Днес за първи път пуснах тото. И за първи път съм откровена с някого. Това е много хубаво. Значи всички участваме на равни начала. Другите, съгласни ли сте с предложението ми? Аз първо предложих, така че да, съгласна съм. Съгласна. Да, и аз съм. Тихо, започвате игрането. Вече сме в играта за милиони, драги зрители. 649. Начало на разбъркването на числата. Първото изтеглено число е числото 46. Топките се разбъркват. Второто изтеглено число, което преминава през олея, е числото 22. Трето разбъркване. Тони носи числото 4. Предпоследно разбъркване. Тони носи числото 11. Финално разбъркване. Последното изтеглено число е 36, а печелившата комбинация е съставена от числата 46, 22, 4, 39, 11, 36. Нито едно число. Какъв е това мой късмет? Аз пък имам само 2 числа. Другия път ще бъде. Как пък едно число не съм познала? Нищо. Езък. Пусто да остане. Поне създадохме приятелство. Чакай толкова. Повече никога няма да пускам тото. И аз. Няма никакъв смисъл. Другата неделя пак ще сме тук. Докато сме живи, все ще се надяваме. Вече има обхват. Най-после. Ало? Катерина? Какво правиш тук? Къде е Милена? Не зная. Преди 2 дни една позната дойде в магазина, в който работех и ми каза, че нещо се е случило с Милена. И тя внезапно е напуснала. Аз чух за свободното място и направо се обадих на шефа и му казах, че се тръгнах. Нали знаете, че от държавната работа по-сигурно няма и ето ме тук. Какво ли може да се е случило с Милена? Много странно. Изведнъж глупи. Я, по-натам идете, че не мога да мина от вас. Сланини такива. Аз казах ли, че ще дойдете пак неделя да пускате? Може да оставим А? кашона вън. Момиче, това не е кашон, а уютен дом. Ама ти, що си тук? Къде е ми? Ами, чух за свободното място и тя внезапно е напуснала. И... Това ми е ясно. Чудна работа. След толкова години изведнъж да опейка. Тук нещо ми намирисва. Да. Откакто дойде и на Азия да ни намирисва. Кой речи? Може да се е разболяла. Или пък е решила да си търси късмета в Германия. Германия! Все на път е хвърлен там.
може да си намерила някой половинка. Я си в глупости, давай пойди пиши да чакаме теглени. Нали оговорката се остава от предния път, че ако спечели някой от нас делим поравно? Мисля, че да. Всъщност, някой знае ли дали е паднал джакпота миналата седмица? Чакай, ще проверя в страница на спортния тотализатор. Ти химикала, ма. Паднал е! И знаете ли къде? Къде? Свищов. Да му се не види. Да го грабна точно под носа ни. Под носа ни. Точно под носа ни. Да не би... Ами... Странна работа. Много странно. Много, много странно. Още колко пъти ще го повтаряте? Хайде махнете, че започва теглянето. Пожелавам на успех на всички. Ето ви първото число, което е 35. Следва второто число, което е 9. Третото число е 46. Продължаваме напред с четвъртото число, а то е 1. Нека да видим и петото печелившо число, а то е 22. Следва шестото печелившо число, а то е 18. Нито едно число. Аз пък имам само едно. И аз имам едно. Аз пък имам само две. Омръзна ми вече. А вие знаете ли, че кученцето ми умря? На мен ми е интересно, кой е грабнал 8 милиона. Кой? Някой свещовлия. Това е ясно. Но кой? Може и някой свещовлика, бе. Това е ясно. Но коя? Ма вие да не сте малумни! Все и същи въпроси задавате. Абе, не сме малумни, просто сме любопитни. Дали не... Абсурд. И аз не вярвам. Знаете ли колко много ме изненадите? Ще си дигам гълъбите. Ай, чао. Мисля тук, бе. Освен гълъбите си вдигнете и кашона, че пречи. Ей, момиче, това не е кашон, а уютен дом. Чантата ми! Колко интересно нещо е животът. За кратко време могат да се променят толкова много неща и едновременно с това за дълъг период от време може да не се промени абсолютно нищо. И при хората е така. Някои се променят, други не. Едно обаче свързва времето и хората с невидима нишка. Свързва ги движението, макар в две противоположни посоки, но с една и съща начална точка. Хората се суетят като хаотични частици с различна динамика, заредени с енергията на надеждата за по-добри дни. А времето просто се движи в посоката на неговото изтичане. Един и същи ритъм, с една и съща енергия, по един и същи начин за всеки от нас. И ние всички, заплетени в това време, бързаме да го уловим, за да успеем да си доставим онова, което според суетните ни желания е важно и значимо. А дали е така? Дали наистина материята е по-значима от духа? Ами разбира се, ние живеем много повече в този свят, в който можем да усетим допира на нещата и хората, отколкото в космоса на нашия дух. И за това няма нищо нередно да желаем материята. Стига това да не пречи на другите човешки същества. В един такъв свят от материя са значими преди всичко материалните неща, които обаче можем да придобием единствено чрез пари. Ах, тези пари! Но и парите, и материята имат черна, лъжовна страна. Все пак животът е невъзможен без материя, без пари и без времето. Да видим как се отразяват в света на видимото онези, които са извървели пътя от недостига до излишъка, а след това и до пълното материално падение, година по-късно.
чука. И аз ставай от моето място. Наготово ще ми спи. Кой превари, той завари. Защо бе, че ще го заваря в болницата, бе? Моля, места се. Айде. Ти имаш тераса. Да, и то с прекрасна гледка. О, да. Ама и твоята фасада си е била. Мерси. Ти знаеш ли, че много ми приличаш на нас? Не това. Много ми приличаш. Не мисля. Малко. Просто да остане тук. Виж, върши стара жено. Милено, ти ли си, ма? Милена в кашон. Професорки? Не мога да повярвам, че аз не си покъла. Вълкът козината си ми не номерава никога. Как се озова на улицата? Милена в кашон. Направо ли замервани? Не, ще вярваш. Това е положението. Худе? А кажи как? Няма кой знае какво за разказване. И все пак. Мъжът ми изхвърли. Какъв мъж, ма, нали нямаше мъж? Първо няма. После си намери. Няма, допреди да ударя джакпота. После... Чакай. Я пак повтори, че не чух. Да удариш кое? Ти да не си оглушала. Джакпота казах. Така е. Значи ти си била. Значи ти си била. Мошенничко. Ще ми щупиш врата. Малко че! При, ще ти разкажа. Добре, започваме. Унази вечер, когато се оказахме заключени в този пункт, се оказа, че съм спечелила джакпота. Но не исках да ви казвам, защото щеше да се наложи да деля с вас. Лакомио! Престани, иначе няма да ти кажа нищо дома. След като разбрах, че съм спечелила, реших да се тръгна за винаги от скучния свещов. Още вечерта стегнах багажа си, щом стана време да отворя от този пункта, отидох там, депозирах билета си и изпарачих банковата си сметка на служебния имейл. Просто си тръгнах. Хванах обедния влак за Бургас. Там наех луксозен апартамент и заживях тотално. После срещнах един прекрасен мъж. Доста по-млад от мен. Но накрая се оказа мъженик. Търколило цигарето намерило си поклопак. Престани! Живеехме си в мир, любов и ухолство. Купих му кола, за да ме вози. Един ден отворих очите си, леко го нямаше. Нямаше го и кредитните ми карти, прокуирвам и за всичките ми документи. Пари обрай. На масата в кухнята имаше само една бележка. Дам ти 15 лева да се върнеш там, откъдето изпълзя. По-скоро откъдето е отъркана. Да я пазя. Както казват хората, хитрата срака свата крак. Само не ми казвай, мила моя, Милено, кюфтенцето ми, че всичко си прехвърлила на негово име. Бях влюбена.
момичета. Мика, ти видя докъде си я докарала? Аз съжалявам. И ти вярвам. Даваш ми, нали? Внимавай, ще натъскам кучето.